Госпожо, как се казвате ви? Мария Камарила Георгиева. Откъде сте? От София. От София. Така. Как се чувствахте с краката преди да влезете тук? Не можех да стана, не можех да ходя. Подпирам за да... Куцам. Куцахте? Куцах. Болеше ви коляното? И коляното, да, и бедрата. Да. Трудно ставахте? Трудно ставам, трудно сядам, не мога да седя. Като седна се помествам, не мога да се намеря място. Направи ви една процедура. Да. Каква е разликата? Голяма. В какво се изразява? Еми сега по-леко си ходи. Коляното сгъва ли се? И коляното сгъвам и... Боли ли ви коляното? Не. То ви болеше? Не. Мина коляното? Да. И кое ще повярва така, че от раз и коляното мина? Еми аз си вярвам. Вие вярвате? Защото сте го усетили? Защото съм го усетила, да. Бяха ви изкълчени краката? Долу в лезените? Сега обух са спокойно, иначе с обувалката. Иначе трябва да се подпра, за да се обуе. Да. Имахте проблеми с врата? Да, сега го въртя. Без да скърца и без да ми е забавено. Да. Олекна ли? Олекна. Ами, много ви благодаря, госпожо. Благодаря и аз от сърце.